за нея. Още две. Цвари ме пита за нея, вика ми как си и аз му казах. С тази песен. И сега се сетих просто. И му казах, надей, че ще почна да пее и той вика, леле, толкова ли е зле? И... да. Песента се каза как съм. Колко лева ни трябва, за да се обичаме? И колко за да не боли, щом сме сами? С колко скъпи дрехи трябва да се навличаме, за да стоплим душите си? За да стоплим душите си. Колко евро в чужбина да разпилем? Какъв език да говоря с какви чужденци? Мога ли с ръка на сърцето да живея, щом с нея стискам парите си? Стискам парите си. Имам ли само в джоба си дупки и в торбата вместо покупки стара тетрадка с стихове ценни? Дали според теб ще живея непълноценно? Имам ли само в джоба си дупки и в торбата вместо покупки стара тетрадка с стихове ценни? Дали според теб ще живея непълноценно? Като ме попиташ как съм, как да отвърна? И мене ли ме питаш или питаш джоба ми? Като съм до теб, с коя ръка да те прегърна? Едната е с пари на сърцето, а с другата от срам крия лицето си, крия лицето си.
Как съм?